Съжалявам, че допреди малко не се чувах. Така, съжалявам първото, което е, че от много време не съм снимал. И второто, което искам да ви кажа, че днес в този клип ще се казва ново начало, защото не съм снимал почти половин година някъде. Покрай нова година някъде, тази нова година, 2015 срещу 2016, сега вече сме 2016, покрай коледните празници. Както знаете, коледните празници се прекарват със семейството и аз реших да ги прекарам аз, както всеки един бял човек, със семейството си. И не снимах. След това тръгнах, но трябваше да свърши такова, значи, коледната ваканция, между другото, се прекарах със семейството. Окей, след това трябваше да завърша, 24 май, трябваше да довърша годината. С една дума да завърша. И след като завърших, отидах при баба ми в Елхово. И след това, когато се върнах тук, в моя дом, няма казвам къде живея, и след като се върнах тук, дойдоха братовчетите ми от Испания. Нали? Дойдоха. И трябваше да имам време малко да се видя с тях. След това трябваше да ида до морето с нашите. Да ида до морето, след това тях ги нямаше, бяха в Гърция. След това пак се върнахме, пак се срещнахме, те сега си отидаха и сега вече имам време да си прекарвам малко време на компютъра. Защото аз прекарвам време на телефона, на таблета си, нямаше как да записвам там. Нямах възможност да записвам там и затова днес ще си поговорим малко за моят YouTube канал и за моят сайт. Така, може би сте забелязали, че аз пиша постоянно в моя сайт, но има неща, които ги тая. Може би ги тая, защото не са верни или просто не ми харесва това написаното. И сега ще направя едно нещо, за да ви покажа как пиша моя влог, моя сайт. Именно това ми е влога. Това са, тук е така, моя канал, можете да посетите YouTube канал, ще се радвам да се абонирате, да се забавлявате докато гледате моите клипове, ако ви хареса, просто ги харесайте, коментирайте и оценяйте клиповете, така. Тук пиша постоянно, но и тук почти ви се извинявам, казвам извинявайте, мои фенове, че днеска няма да речем клип, че не ми е останало време да направя някой клип и ви просто може би Обаче искам да разбера нещо. Дали е добра идея да направя под сайта коментар. Вие да коментирате какво е написаното, дали ви е интересно и такива работи, като коментари и да се записвате. Да може да се записвате в моя влог. Те, които не се гледат геймплей, може просто да дойдат тук и да четат от влога ми. Аз го пиша почти всеки ден. Тук съм написал история от живота ми и от моята практика. Нямам много голяма практика, но когато имам много канали. Сменял съм си постоянно каналите и това е един канал, който може би искам да задържа. Канала е геймплей. От време на време има и влогове, както сега обяснявам за моя влог. Относно за моя канал, клипове тук няма много. Тук има, както видите, малко клипове и съм започнал да ги снимам. Не съм почнал да снимам, но сега започвам да снимам. След като снимам този клип и го кача, ще има още един клип, може би на Лига. И след това ще има още един клип, който ще е урок как да си смените паролата на интернета, на вашия рутер. И това ще са клиповете за днеска. По принцип на ден правя по 3 клипа, но когато нямам време не правя толкова клипове. Имам малко абонати. Тук както съм се опитвал да снимам на живо, но съм прекратял клиповете, защото няма кой да ги гледа. Няма кой да влезне и да се забавлява с мен. Да ми дава въпроси, аз да играя на нещо или такова. Просто когато играя на нещо, хората, моите хейтъри, си ще намерят мана. Те ще намерят нещо, което
да каже, че не им харесва нещо, което да речем не съм добър геймър, аз не играя добре, да се изтрия тази игра, защото не е за мен, само излагам играта и такива работи. Вярно, на лига не съм добър, 5-то ниво съм, но все пак, ако успеете, вие да ме подкрепите, моите фенове, и харесвате моите клипове, и аз снимам на лига и на другите игри, ще му останат работите. И ако вие така ме подкрепяте, и може да направим нещо голямо, като да речем много абонати, много харесвания, много клипове и канала да се развие. Затова, моля ви, ако наистина нещо ви харесва в това, което аз правя, снимането, моля ви, абонирайте се за канала ми, харесайте клиповете, гледайте ги. Естествено ще има и повече клипове и повече. Ако вие започнете да харесвате моите клипове, да се абонирате за мен и така нататък, ще има все повече клипове, които вие ще харесвате, може би, и те, които не харесват клиповете. Просто, добре, не мога да разбира хейтерите, защо трябва, като не им харесва един канал, защо просто не се махнат от него, не се махнат от канала, не пишат, не дразнат хората, нали. Аз ако съм един хейтър, понеже аз не ми харесват много канали, които съм гледал, и нито пиша лошо, нито нищо, просто каза този канал не ми допада и няма да гледам клиповете на този човек, нали. И това ще е, това е. Аз не пиша лоши неща в коментарите, просто дам един палец надолу и това е, излизам от канала и повече не влизам в него. Нали, това се прави. Обаче хейтерите се опитват да те дразнат. Пишат ти, което е дразнещо. И се опитват да те накарат да спреш ютубърството и да си провалиш живота. Но аз не се подавам на хейтерите и дори да има хейтери, аз съм винаги напред. Знам, че само трябва харесванията да са повече от не харесванията, ако харесванията са повече от харесванията, просто не знам. Но, хора, моля ви, ако нещо ви харесва, абонирайте се. Ако нещо ви харесва, което аз правя, моля ви, абонирайте се за канала ми. Ще се радвам да се абонирате и да четете влога ми. Ще има нови промени в сайта, ще има нови неща и така. Това е, може би, от мен за сега. Ще има клип на лига, след това ще има още един урок, туториум. И се надявам да ви е харесал клипа. Ако е така, палец нагоре. Ако харесвате канала ми, абонат. Ако има нещо, което искате да ми кажете, защото в другия епизод ще има въпроси, пишете въпроси. Може да направя и предизвикателства, не знам, но за всеки случай напишете предизвикателства отдолу, въпроси и предизвикателства. Надявам се да има въпроси и в другото, може би утре, други ден, когато се съберат повече въпроси, ще ви отговоря. Надявам се клипа да ви е харесал и чао!